всичко е чисто и градината наредена. Ох, Благовец, хубав празник. Преди 1000 лета се разнесла блага вест. Божий син ще зароди и света ще подобри, ще ни учи на достоинство и на чест. Чуйте, хора, тази блага вест. Браво, бабиното, браво. Благовецът, той го знаем, днеска няма да играем, а в ръцете си сметлички, здраве ще се трудим всички, ще почистим от навред, никъде не остане смет. И ще съберем сметта на едно място и там за къщата ще го запалим един голям огън, да изгори всичкото зло, да се махне, да са здрави децата. Пред огъня висок, всеки ще направи скок, чуеш ли пък куковица, не оставай без пари. Колко радост има в моето сърце. И в моето бабиното. Айде сега да седим. Ма къде се забавиха, бе? Майка ли отиде с децата в гората? Що ги няма още? Хайде посъжмете да видим. Ще дойдат ли, няма ли да дойдат? Много се забавиха. Ето ни идваме. Баба Жени! Айде, елате и вие такова празник да си направим! Баба Жени! Да ги посрещам деца! Ето ме, чакай! Честит празник на всички! Честит